колеги, първата ми пастърва на мухарка. Първата пастърва на мухарка. Ето, виждаме първата пастърва на мухарка. Виждаме първата пастърва на мухарка. Браво! Ето, много хубава. Много хубава, само да не изтървам. Нещо невероятно. Телефонна система. Виждате рибката колко е хубавичка. Няма да е бавно много. Виждате мушето. Това е от мен. За сега.